Здравейте хора, аз съм Никола и днес ще снимаме на FIFA Mobile, по-скоро FC Mobile. И ще играем малко Division Rivals, други неща, VS Attack и така. Виждате, това между другото ми е първото клипче, ето ми го отбора. Да, малко нямам тук, защото си купих играч Буно. Вижте му статует само. Да, и днес ще подсъкаме малко Head to Head, Division Rivals, така общо зато всичко. Малко. Срещу Икарди играем. Хайде да го видим Икарди от галата серай. Ето има доста добър отбор. Лесно казано. И ние нямаме лош отбор. И така, почваме матча. Топката, значи той човек май ще е такъв, откъдето баби. Габриел Жезус над гредата. Какъв шанс имахме просто да поведем в резултата? Жинола. Пас на Рафиня. Рафиня не успя да си поеме топката. Габриел Жезус взима топката. Пас на Жинола. Това е Зола. Зола дали ще открие резултата? Да. В 12-та минута става 1-0 за нас. Не беше чак толкова хубаво, но грешка на опонент. Малко съм болен и затова малко по-трудно произнасям думите. Опонента. Малко съм болен и затова така. Ди Марко, пас към Жинола. Жинола дриблира. Киеза шутира топката към корнера. Лапорт можеше да стане 2-0. Но не стана. Алварес атака за опонента. Дали Ди Марко ще го спре? Да. Ето, Ди Марко го спря. Пас за Рафиня от доста далече. Хумелс му влиза много грубо. Много грубо му влиза. Бернардо Силва взима топката. Жинола. Дали ще подаде? Подава, но не точно. За нас. Това между другото ми е първото видео. И ще се опитам да е добро. Въпреки, че е за първо видео. Оп. Не. Взимайте. Браво. Буно. Много си добър. Марко. Пас към Лапорт. Жинола. Този Киеза. Не може да му вземем топка. Не може да преминем през него, де. И така. Надяваме се да биеме, да не ни вкара. Пас към Жинола. Доста странен пас. Така, Жинола. О, измъкна се някак. Още малко. Супер гол. В започването на второто полувреме. Гледайте само. Шут и гол. Въпреки, че няма чак толкова добър. Чакай, той с какъв вратар беше? Жиро. 97 вратар. Рейтнат. За нас е топката. На кой ще подаде? Жинола.
Доста добър дрибъл от него. Дали ще подава Рафиня? Не успя. Маркиньос, Алварес към Ди Марко. Жинола. Пак има шанс. Не. Зея. Дали ще имаш гол? Не, Жиро я спаси. Но доста добра атака, бих казал. Следващия матч може би ще играем на ВС Атак. Да видим там какви са. Тук за сега първия ни опонент е супер слабак. Рафиня! Кака намеса от Жиро. Жинола. Не. Излезе топката от полето. 84-та минута. 2-2. Аз па 2-2. 2-0. С тия нули и двойки. Право. Киеза. Луиш Фиго. Дали ще има гол в последната минута? Да. Алварес. Каква глава? Това не беше ли засада? Ще го погледнем после. Но мисля, че беше засада. Жинола. Какво прави този човек просто? Дали ще има гол от наша страна? Не. Но беше много близко. Съдията свири край. И така. Завърши матча. Дайте да го